спечелих, мисля, че беше 2000-та година, конкурс за съвременна музика и те ми дадоха голямата награда Гранд При, което беше стипендия за обучение. Живота в Рим не е много лесен от битова гледна точка, защото е много стар град и има много туристи. С съпруга ми се запознахме още първите месеци след като аз дойдох тук и той е музикант, свири на бас-китара, съвсем друг стил от мене, но много добре се съчетават нещата. Много обичам рок. Всеки концерт е ново изживяване и може би ми е най-хубаво, когато се връщам да свиря в България на наша сцена. Моята работа е много различна от това, което човек мисли за класически музикант. В смисъл, че аз нямам репертуар, който да продавам. Всеки концерт са нови произведения, защото моята работа е да представям на публиката това, което се пише в наши дни. В смисъл, един концерт винаги човек го прави за публиката, но преди ти да стигнеш до деня на концерта, имаш много часове, в които си сам. Когато седа тук в тази заличка и свиря, оставам насаме със себе си. И всъщност самото свирене е до някъде и ретроспекция на моето аз. Докато свиря се чувствам у дома си, чувствам се в свои води. Мисля, че винаги може да има неща, които съм сбъркала и които не съм направила. При всички случаи миналото не може да се промени, така че само напред трябва да се гледа.